Рубриката е коментарно. Говорим за един ход на гуверньора на Европейската централна банка, италианецът Марио Драги, който се опита да изненада пазарните участници и всички нас, които се интересуваме от еврото, ама нещо не успя. А именно, че не просто няма да се вдигат лихви нагоре в еврозоната, защото има притеснения за нейната така здравина. Ами нещо повече, Марио Драги ще направи една програма, с която ще дава много евтин кредит на банките, които да дават този евтин кредит на реалната икономика, за да стимулира икономиката. Явно притесненията са сериозни за растежа, Влади. Да, определено. Основният фактор и основната причина, поради която гуверньора Драги предприема тези действия, са сериозните притеснения и анализи, че европейските икономики в Съюза, който ползва еврото, в еврозоната, не се развиват добре и през 2019 година общия растеж ще бъде само 1,1%, а предварителните прогнози бяха за 1,7%, което е много сериозна редукция, т.е. сериозни облаци пред развитието на икономиката в еврозоната. И как няма да е така. Погледни на Италия. Италия с практически в рецесия. Поглеждаме Германия, която за малко да бъде в рецесия. Поглеждаме Франция, която харчи правителството фактически в свръхпреразход. Ами, нормално е при това положение, Драги, да е много притеснен. Въпросът е, че с този ход той дава сигнал на всички. Трябва да ползваме още от същото. Тоест много кредит, много евтини пари. Да, да, обаче при положение, че го прави толкова дълго време и прибягва до това, дали това хапче ще помогне или по-скоро вече ни вкарва в един такъв омагьосен кръг. Да, виждаме малко силни думи, но Марио Драги показва сериозно лицемерие. Виждаме, че от една страна той продължава да апелира към правителствата, именно Италия, Франция, всички партньори в еврозоната, да имат буфери, бюджетни буфери, да извършват структурни реформи. Посочва с пръст големия проблем, свързан с държавните дългове. И в същия момент отново пуска трета серия, за която ти сподели, евтино финансиране, което не просто няма да накара държавите да са по-фискално отговорни, а точно обратното. Да, практически това, което е интересно и е важно за нас, е, че лихвите най-вероятно в еврозоната няма да се вдигат за разлика, примерно, от Федерална резерва в Съединените американски щати, точно заради притесненията за икономическата ситуация, което означава и тук по-евтин кредит, освен ако инфлацията не избие, защото тя ще бъде калкулирана. Може би това беше коментарно, ако искаш. Това беше, абсолютно.